Аз съм пращ, че обичам да ям допръсване! Хвърли зара, за да избереш хамбургер! Дай ми го и ме натискай по главата толкова пъти, колкото е написано на него! 1, 2, 3, 4! Храни ме и натискай, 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 докато пращ! Само гледай коланът ми да не се отвори, докато ти си наред! Пращ, чупра! Игра за лакомници!